Здравейте! Ако за първ път чувате за играта Потоци пари, това е настолна игра, в която в рамките на 2 часа се разиграва 20 житейски години. Правилото, което хората, които за първ път виждат тази игра и която запомнят веднага, е: ако не си поискате парите, ако не си поискате заплатата, няма да ги получите. Това е много стресиращо. Как така няма да си получа моите пари? Но в играта Потоци пари е така. Трябва да сме внимателни, трябва да сме фокусирани и да следим какво се случва с нашите пари. Какви са приходите, къде са разходите и в кой точно момент от пътя се намираме. Така че, ако не знаете къде са вашите пари и къде изчезват, помислете дали всеки път си ги вземате, дали всеки път получавате заслужените суми за вашето време и труд. Аз съм Деяна, вашият обучител в играта Потоци пари, и ви предлагам един инструмент, който може да ви помогне в това. До скоро!